Добре дошъл в изкуството да живееш със себе си с мен, Стела. Мястото, в което да се отпуснеш и да намериш своето автентично аз. Честита баба Марта на всички ви. Пожелавам ви да бъдете здрави, много щастливи и баба Марта да ви донесе всичко това, от което имате нужда в този момент. Какво представлява българската мартеница? Мартеницата е древен, жив символ, роден от земята, сезоните и човешката нужда да усеща, че живота винаги се възражда. Тя е свързана с празника на баба Марта, която в народните представи не е просто календарен знак, а сила на природата, която стои на границата между зимата и пролетта. Баба Марта е архетип на прехода. Тя е променлива, понякога носи студ и суровост, а друг път топлина и светлина. В нея съжителстват зимата и раждащата се пролет, смъртта на старото и началото на новия живот. Хората вързвали мартеници, за да умилостивят тази сила и да поканят благоприятното пробуждане на природата. Мартеницата сама по себе си носи дълбока символика чрез своите два цвята. Червеното е цвят на живота, кръвта и жизнената енергия. То защитава, активира силата на съществуването и се свързва с виталността и земния импулс на живота. Белият цвят е символ на чистота, светлина и духовно начало. Заедно червеното и бялото създават съюз между материя и дух, между тяло и съзнание, между земя и небе. Преплитането на нишките в мартеницата носи архетипния образ на свързването на противоположностите. Това е символ на хармонията между женския и мъжкия принцип, между вътрешния свят и вътрешната реалност. В психологически план това е процес, при който човек постепенно интегрира противоположните аспекти от неговата психика. Мартеницата може да се разгледа и като защитен амулет. Народната традиция черно-белия конец се носи, за да се предпазва от лоши очи, негативни влияния и болести. Той е символичен енергиен печат, който маркира човека като част от жизнения поток на природата. Ритуалът с вързването и свалянето на мартеницата също носи значение. Самото връзване е акт на намерение, съзнателно свързване с цикъла на живота и активиране на личното поле на защита и обновление. Когато човек види първия щъркел или разцъфнало дърво, той сваля мартеницата и я връзва на клон. Щъркелът символизира новия живот, плодородието и слизането на душата в света на материята, а дървото е световната ос, която свързва различните нива на съществуване. Традицията на мартеницата има древни балкански корени. А в по-дълбок смисъл мартеницата е символ на цикличността на живота. Преплетените бели и червени нишки напомнят спирала или енергийна връзка, движение, в което смъртта и възраждането постепенно се редуват. Тя учи, че животът не е линейно движение, а ритъм на край и ново начало. Мартеницата е носител на колективна памет. Тя свързва поколенията, поддържа усещането за общност и пренася древни представи за света в съвремието. Чрез този малък ритуал хората символично се включват в по-големия природен и космичен ред. В духовен план мартеницата напомня, че живота винаги се движи между полюсите, че силата се ражда от баланса и че обновлението идва след периода на вътрешно пречистване. Тя е знак за надежда, пробуждане и за вяра, че всяка зима носи в себе си семето на бъдещата пролет. И днес на този прекрасен хубав ден те каня да рисуваш с мен нейромартеница. Гозманова и съм инструктор по нейрографика и естетически коуч и ще се радвам да дойдеш с мен да рисуваме нейромартеница. И сега ще обърнем камерата и
Ще започнем да творим нашата мартеница. А, темата, темата за днес ще бъде пречистване. Пречистване. За тези от вас, които никога не са рисували нейрографика, то може да изгледате видеята с насоки за рисуване по метода на Павел Пискарьов. Имам видеа в групата. Ще ви трябват бели листове, черни маркери, цветни маркери, моливи и едно голямо желание за пречистване. Всяка рисунка в нейрографика започва и завършва с тема. Нашата тема днес, както казахме, е пречистване. Само секунда да видя. Имаше една ентусиастка, която днес прие моята покана да се включи на живо и да рисува с мен. Добре. И темата ни започва пречистване. Пречистването, както всички знаем, зимата е свързана с натрупване на много неща, най-малкото което няма слънце, от което така да се изпотяваме, да излезат от нас всички токсини. Така че пречистване смятам, че днеска е много хубава тема. На тези от вас, които им резонира тя, могат да си я нарисуват. И сега пускам 2 минути да направим нашата активация. Активацията е в рамките на 2 минути. Пишем свободен поток от думи, като използваме цялото пространство на листа и си играем с шрифт, с разположение и творим без ограничения. Пускам 2 минути и започваме. Старт! И стоп! Вижте си думичките. Можем да си ги преброим.
Павел Пискарьов казва, че поне са необходими минимум 17 думи, което да активира нашата тема. И разгледайте си думичките. Не забравяме да следим рефлексията и наблюдението през целия процес на рисуването, през всяка стъпка на базовия алгоритъм. Вижте, има ли за вас на листа думички, които са по-специални и ще сложим малко цвят на самата активация. Това става чрез цветен маркер. Можем да направим цели потоци на листа, можем така да си подчертаем определени думички. На мене ми се яви, кои нови думички ми се явиха. Среща. Имам среща. И почивка, и нареждане. Да. Вижте кои думички за вас са така, които ви правят най-голямо впечатление. Аз маркирам тези, които са за мен. Как се чувствате? Тялото ви как реагира в момента? Аз усещам в себе си един така много голям ентусиазъм да направя това, което правя. А, и да се пречистя от всичко, което в момента така ми се натрупа. И да започна на чисто през пролетта, която чакам просто с най-голямо така търпение и вълнение. Сега ще започнем да композираме нашата мартеница, като днеска съм приготвила, сега ще ви покажа какво. Нека първо да сложим ръка на листа, да заредим нашето работно поле с нашата си енергия и да изкараме всичко това, което ни е нужно, за да можем така да се презаредим. Така да се забравих темата пречистване. И ще ти я запиша даже тази тема, защото днес толкова теми ми минаха през главата, че по някой път се случва, ето както в случая, аз да си забравя темата пречистване. И се запитвам, какво аз искам да пречистя? Започваме с нашата мартеница. Ето тук ще сложим един кръг, който ще е символ на кръвта, на живота, на енергията. И тук ще сложим още един кръг, което ще е светлината, чистотата, духовното начало. И ще намерим центровете на тези кръгове и ще направим един така път и маршрут, в който, вървейки през него, ние ще се пречистим. Ще успеем така леко и плавно и нежно да осъществим това пречистване и да започнем пролетта обновени, с нови сили, с нова надежда, здрави и освободени от всички токсини, като имам предвид токсини и буквално и преносно. Това може да са и мисловни модели, и някакви негативни вярвания, и всякакви други неща. Нека да си нейрографираме фигурите, които сме сложили. Ето това е, както казах,
кръвта, живота, енергията и да се свържем с онази част от мартеницата, която е червена. Можем да пуснем вътре и някоя друга нейролиния и се самонаблюдаваме. Какво си мисля аз в този момент? Как се чувствам? Какво виждам пред мен на белият лист? И когато съм готова, мога да си закръгля всички онези остроти, които съм получила на моята рисунка. Аз усещам, че в момента главата леко започва да ми се напряга и мога да си задам въпрос. Как това напрягане в главата ми е свързано с темата пречистване? Веднага се сещам, че имам нужда да изчистя главата си от прекалено много мисли. Прекалено много мисли, прекалено много в главата води до естествено главоболие по някой път, напрежение. Напрежение, което сама за себе си аз осъзнавам, че си го създавам изкуствено по някой път. Както казват хората, това, което човек може да си направи, никой друг не може да му го направи. И осъзнавайки и разбирайки това в момента, аз мога да поработя върху себе си и да си помисля по какъв начин мога да се справя с това. И съответно искам да направя този така преход на пречистване и да стигна в крайна сметка до тази светлина, до това бяло пространство в мен, до това духовно начало, което да ми донесе онази чистота, от която имам нужда. Вие как сте? Надето пише, че мартеницата й е станала много крива. Ами помисли си, Наде, какво може да означава това за теб? Моята мартеница също и аз се виждам, че е крива, но и също си зададох одеве въпрос какво означава това за мен, но аз съм окей с това. А ти как си? Като виждаш тази крива мартеница, която споделяш, че имаш, как те кара да се чувстваш? Добре, смешно ти е. Това е чудесно. И можеш да направиш някакъв извод от това лично за себе си. Виждаш мартеницата, която ти е крива, това ти носи смях. Какъв извод би направила от това?
Да, че по някой път кривите неща можем да се забавляваме с тях. Това е много добро. И сега, като сме изградили нашата мартеница, която примерно чудя се дали да си я направя по-равна, но ще си я оставя така. Сега е тук по средата ще си сложим нашето сърце. Това сме ние. И ще си го нейрографираме. И после ще свържем нашето сърце с тази мартеница. Това сме ние. Ние, които имаме нужда от пречистване. И ще съберем цялата си психична енергия и ще свържем себе си с тази енергия на червения цвят. Ще свържем себе си и с тази чистота и ще си поискаме тази връзка на цялост, връзка на осъзнаване и тази връзка на зареждане. Даже можем, аз имах нужда така да поизкарам, да влезна от себе си в моето сърце, да мина през, ето и тук минавам през бялото, през светлината и да изкарам навън. И сега забелязвам как все едно така моето сърце се държи от бялото и червеното на тази мартеничка, което събужда в мен една радост по-детски. Свързването става така, както го усеща всеки индивидуално. Тук няма вярно и грешно. Тук е важен смисъла, който влагаме в нашите рисунки. И не спирам да наблюдавам себе си. По някой път това се оказва трудно, особено когато човек така а, изпадне в едно състояние на почивка и на покой и просто е съсредоточен в процеса. Така че абсолютно всичко е възможно. Аз съм готова с моето свързване, с свързването ми с мартеницата. Обаче ми се иска се едно, ето тук да си направя това, да пусна и линии в този път.
Линии, които е моят лек път от зимата към пролетта. Пречистването ми да стане плавно, спокойно, без да се напъвам, без излишни емоции, притеснения и каквото и да било. Даже сега ми се явява в някакъв такъв вътрешен образ, където просто седа на някоя пейка и как пролетта и слънчето просто така ме обливат. Толкова вече съм уморена психически от тази зима, че не мога да го опиша даже. Наистина нямам търпение така да се роди пролетта и все едно имам чувството, че ще ме светне в душата. Сега при архетипирането имаме два варианта. По принцип може мартеницата да си я оставим червена и бяла. Можем пък да я направим и шарена, така както всеки го усеща. Но преди това ще е хубаво все пак тази мартеница да искам да си сложа малко цвят и после ще се свържем с фигура и фон. Ще се свържем с света и с другите. Тоест ще пуснем линии към фона. Малко ми е смотан червения маркер. Така или иначе не мога да си намеря точно чисто червен маркер от тези, с които архетипирам. И как се свързваме с фигура и фон? Започваме с нейролинии, за да се докосваме до полето, до фона, до другите хора, да правим тази връзка с всички останали и нас. На мене толкова много ми се прииска да сложа цвят, още преди да съм се свързала с другите. И тук мога да се запитам, какво означава това за мен? Сега си давам сметка, че вече съм отработила доста неща и, и да, сега те първо чакам, не знам дали точно чакам, но готова съм вече за действие. Готова съм за изпити. Готова съм за проверката на Вселената. Направо съм в пълна готовност. И чакам случвания.
Пускаме толкова линии в полето, колкото ги усещаме, за да може да се свържем с хората, със света. В крайна сметка ние не сме така самосиндикално кацнали, винаги сме свързани с хората. Ние сме социални същества. И по някой път така се получава в нейрографика, че не искаме да се свържем, не искаме да пускаме линии. Нещо ни е трудно, нещо ни саботира, нещо се получава. И ако има такова нещо, съответно пак си задаваме въпрос. Каква е причината аз да не искам да се свържа със света и с хората около мен? Или как това е свързано с моята тема? И аз сега си давам сметка, че съм вече достатъчно пречистена и нямам търпение в крайна сметка за новото, което предстои. Вие как сте? Да си дебеля тук. Не се губи пак фокуса. Ама нищо. Ще го оправим. Аз забелязвам, че така в моята рисунка ми се изгуби пътя на това пречистване, но сега с архетипирането ще изчистя този момент. Тук сякаш ми липсва още малко. Да, тялото и то ми реагира с кашлица. Може би и то трябва да се изчисти по някакъв начин. Сега се сещам, че мога да си направя едно упражнение с писане, с говорене и все едно така да си направя списък какво реално искам да пречистя. Как аз виждам това пречистване? И продължавам с архетипирането, което почнах преди малко. Архетипирането или това е интегриране на минимум две полета едно до друго с един и същи цвят. Да, много раздрусах тук камерата. Тук вече сме във връзка с колективното несъзнателно.
И сега забелязвам как маркерът ми одеве не е могъл да пише и се е получила тази цапаница, която е тук. А пък сега маркерът ми работи абсолютно добре. И става едно много красиво така плътно оцветяване. И мога да си задам въпроса, ето имало е нужда явно първо да се свържа с света и с хората и след това маркерът ми да тръгне да работи и да се свържа с тази жизнена енергия, която представлява тук това кълбо на нашата мартеника. Може би пречистването ми ще дойде с някаква помощ от фигура и фон, отвън, от някой мой приятел, близък, познат или някакво събитие. Така че всичко е важно в процеса на рисуването. Аз обаче, освен червено, в себе си, моето сърце и душа ще си я направя розова. Розовото напоследък много ми резонира с мен. Обаче изобщо не ми така стои много добре розовото червено. И ето сега съм в лична питанка. А защо съм толкова раздвоена? И какво да направя с моята рисунка? И аз ще си взема от това червено, но това е мой прочит, не е задължително така да е при вас. И ще си сложа от това червено тук. Защото някак си не искам да правя в момента сърцето розово, въпреки че това толкова много ми резонира. Обаче това червено ми идва много като насищане, просто ми идва много. И ще си сложа синьо. Така, ще си сложа малко вода, за да така потуша този огън, който в момента се случва. И да,
Ще го направя така. Просто моята мартеница няма да бъде чисто бяла, но ще бъде такава, каквато си я харесвам. Защото в крайна сметка това е моя процес. И аз съм твореца на моята реалност. И в крайна сметка, както аз искам, така мога да си нарисувам моята рисунка. И да, по някой път се случва, че в нашите представи нещо изглежда по един начин. Обаче, когато дойде време за практическа работа, то започва да се случва по някакъв друг начин, в което няма нищо лошо. Но ние не спираме да се наблюдаваме, да се питаме как се чувстваме, какво виждаме, какви мисли и осъзнавания имаме в този момент. Честно казано, на мене тези цветове като цяло това не ми допада, не ми харесва. Просто това, което виждам в момента. И се питам как се чувствам от това. Давам си сметка, че в момента преминавам през един много интересен преход, в който реално аз не знам много неща за новата себе си, която станах. Така че това, че не ми харесва в момента това, което виждам, може пречистването, от което имам нужда, просто да бъде под някаква друга форма, непозната за мен. Но това жълто просто цветовете в нейрографика винаги ги слагаме с мисъл. Тя ги разглеждаме през системата ОСИН за цветовете, което се изучава има един специален алгоритъм, нейроцвят или нейроколор, който е просто вълшебен, поне за мен, както и всички други алгоритми. И за тези, които не са изкарали нейроколор и си нямат на идея от системата ОСИН за цветове и така нататък, просто ви съветвам да се запитвате всеки път. С какво свързвам аз този цвят? Какво символизира той за мен? Искам ли да го сложа, не искам ли да го сложа? По някой път в рисунките, на мен, когато ми е така трудно да избера цвят, затварям очи и просто посягам към маркерите и си избирам, т.е. се оставям Вселената да избере какво да използвам. Аз мисля, че съм готова, като искам тук малко да си пусна, може би, така в пътя искам да си пусна малко повече смисли, така да си го
Да си го разделя по някакъв начин. И преминаваме нататък. Отиваме на линии на полето. Това е енергията на Вселената. Тук вървим към абсолюта и се свързваме с елементите и силата на природата. Къде аз искам помощ? Къде аз искам помощ? Къде искам Вселената да ми помогне? И аз искам Вселената да ми помогне по целия този път към този преход, той така да бъде плавен за мен. Линията на полето е плътна, дебела линия, която след това също окръгляме. Това е силата на природата. Пак ми се изгуби фокуса направо върха. И по принцип тя трябва да е от край до край на листа. И след това заобляме, интегрираме онези остроти, които сме създали с тази линия. Тя може да е по съществуващ път на съществуващи нейролинии, или ако по някой път усетим, ние просто създаваме неин маршрут, нов маршрут, по който искаме тя да мине, оттам откъдето имаме нужда. Колко линии на полето? Минимум една, може да са повече, естествено, но все пак следим и за естетиката в нашите рисунки. Да не сложим пък прекалено много линии, това да скрие основната част от нашия процес. Минада, ти си продължавай да си архетипираш и ще си продължиш. Няма проблем. Изобщо не се така старай да ме догонваш или да, да следваш моето темпо. Следвай своето темпо. Ти знаеш, че после ще има запис, така че няма проблем, ще наваксаш. Аз като че ли искам и още една линия. Да си кажа честно, просто искам още една линия. Така искам, ето, не мога да разбера защо. Трябва да си задам въпрос. Защо този маршрут ми е толкова важен? Какво означава за мен тази връзка между едната топка на мартеничката и другата топчица? Значи едното е кръвта, живота, енергията. Другото е духовното начало, светлината, чистотата. И ето сега аз просто тук си задавам въпрос и си отговарям съответно как наистина тази връзка и с едното, и с другото ми е просто важно. Аз не мога и без едното, и без другото.
Нали, както не мога да функционирам в материалния свят без средства, без пари, така не мога да функционирам и в материалния свят без това да мисля, да разсъждавам, да правя анализи и да наблюдавам и да изследвам своята вътрешна същност. И може би затова тази връзка между едното и другото ми е толкова важна. Не виждам живота си просто да е само в едното направление. Да е или само материален, да живея примерно някакво свръх такова богато и да съм супер в материята, или пък по цял ден да съм в дзен медитации, в духовни неща и да съм някъде в космическото пространство. Така че, така че фокуса пак се изгуби. Да, и го връщаме обратно. И да, може би това пречистване за мен ще е да върна фокуса. Да си помисля и да си разсъждавам аз къде какъв фокус е нужно да върна. Аз съм готова с линиите на полето, повече няма да слагам. И сега ще направя моята фиксация. Къде в тази цялата рисунка усещам аз резултата и решението на моята тема? Къде е решението на моята тема пречистване? Или къде аз искам да видя мястото на резултата? И мястото на резултата аз го виждам в този път и в моето сърце. Така го виждам. По принцип, фигурата на фиксацията в идеалния случай е кръг, което не означава, че не можем да имаме и други фигури на фиксацията, но идеалната фиксация е кръг, който пък не е задължително да е хиперидеален. Аз сега забелязвам, че фиксацията ми е огромна, голяма. Отдавна не ми се е случвало да имам такава голяма фиксация. Явно днескашната ми тема ми е много важна и ми е важно това, така да го кажем, пречистване. И съответно почвам да си окръглям, да хармонизирам това решение. Ето моята тема има решение. Фиксирала съм това решение и в момента аз трябва да го интегрирам. Трябва да го направя като да стане едно с моята рисунка. Да заобля, да хармонизирам всички онези части, където имат остроти. Няма нищо наде, щом си направила фиксацията преди линиите на полето, просто след това ще се върнеш да си ги направиш.
И си задай въпроса. Защо, примерно, каква е причината и как е свързано това с твоята тема, че фиксираш, че правиш фиксацията преди линиите на полето? Помисли си. И това изобщо свързано ли е с твоята тема? Моят стомах се бунтува. Като цяло имах съвсем друга идея за тази мартеница, но може би вече трябва да спра да мисля и да, какво значение има дали ми се е получил първоначалния образ или първоначалната идея, при положение, че просто няма смисъл това. Рисунката ми се е получила така, както е трябвало да се получи. И това не ме напряга. Никак даже. Винаги мога да си нарисувам още една нейромартеница и да видим какво ще се получи. И в крайна сметка, ето аз осъзнавам, че пречистването, то няма да е просто пречистване както преди. Аз във всеки един момент съм различна. Така че аз в момента пускам още някоя друга линия, защото просто така усещам, че имам нужда от още малко линии. И аз съм готова да продължа нататък. За стилизацията. Стилизацията, тук се питаме, искам ли нещо да добавя, да променя. Тук вече се включва нашата така вътрешния усет за естетика. Тук може да добавим сенки, светлосенки, така да се каже, да поукрасим нашата творба и преминаваме през целия процес по този начин. Да, моля ми се чупи. Мога да се запитам какво означава това за мен. Стилизацията по принцип правим с молив. Тя може да бъде с същия цвят моливи, които сме рисували отдолу, или да е с друг цвят, като винаги се спазваме правилото две поленца, едно до друго, ги оцветяваме с един и същи цвят.
Къде ми е времето? Червения молив. Ето го бе. И отново не забравяме да се наблюдаваме. Сега се сещам за една моя приятелка, за която стилизацията е изключително важен процес и на нея по някой път това й отнема няколко часа. И така много често, когато стигна аз в моите рисунки до тук, много често се така сещам за нея и как тя разказва с голям ентусиазъм, как стилизира с часове. Което аз лично за себе си, нали, не мога да си представя как мога да стилизирам 3 или 4 часа, но ето на нея това нещо и доставя истинско удоволствие. Тя е много радостна от това. Да, започнах да работя с замах, камерата започна да се клати, забелязах това. Тук малко много ме дразни. Не съм сигурна дали с моля ще мога. Но, да. Моите бузи започнаха да парят и това веднага го асоциирам с пречистването и с снега. Как когато има сняг и започнеш да пипаш снега без ръкавици, как после всичко започва да ти пари и колко е хубаво чувството, когато започнеш да се стопляш. И да, това е много хубаво чувство, което така в момента изпитвам. И мисля, че още малко и аз ще съм готова. Тухачка тук сякаш ми се иска да го направя и него.
Жълтичко. Мгм. И така, нашата нейромартеница е почти към своя финал. Честно да си кажа. И сякаш тук някъде ми се иска да си сложа малко зеленко, обаче се чудя. Ама защо да се чудя? Право ще си сложа. Няма какво да се чудя. Няма какво да се чудя. Хич няма да се чудя. Искам нещо ново. И аз съм си го накъсметила вече. Така че... А, чудесно, Наде, че си харесваш мартеницата. Супер. Какво означава това за тебе в контекста на пречистване? Помисли си. Виж, аз моята рисунка и мартеница не си я харесвам. Отдеве не си я харесвах. Обаче като цяло пък рисунката много да ми харесва и това е нещо такова нетипично в момента за мен. Това не е точно в мой стил рисуване, което така ми носи една усмивка и лекота, че в крайна сметка не винаги всичко трябва да знам как ще се случи, да съм предвидила на 100%, да съм го измислила, да съм го премислила. Така че може би вече е абсолютно време да пусна множеството процеси, които са така в главата ми и да започна да се наслаждавам. Да започна да се наслаждавам и да се радвам в крайна сметка на това, което съм си извоювала, на това, което съм учила, на всичките уроци, на абсолютно всичко. И в крайна сметка да започна така да изживявам моята мечта. И така, аз съм готова за тема 2.0, за проверка, да проверя как се е променила темата ми от първоначалната ми настройка. И обръщаме и ще правим нова активация, пак на тема пречистване в камера 2 минути. Така, пускам 2 минути и старт.
И стоп. Как сте? Аз не спирам да имам някаква така много странна усмивка на лицето. Просто чувствам се и се усещам радостна. Нека да се видим, имаме ли нови думички, нещо, което ни прави впечатление. М, Аз тук отбелязвам думите, които за мен са така нови и различни. Имам торта и рожден ден. Това може би го свързвам с рождения ми ден, който идва април и може би това ще ми е така точката, стратегическата физическа точка, от която реално да започне моето истинско пречистване. Хм, Това също е нещо, което си е моето. Чудесно. Да. А вие как сте? Има ли някакъв образ, картина, която да се появява на вътрешния ви екран? Какво виждате на листа, какво виждате отвътре? Това са все въпроси, които ние не спираме да си задаваме, докато рисуваме. И така, аз съм готова, благодарна за процеса и благодаря на всички онези от вас, които ще рисуват на запис. А, така, само секунда. Благодаря и на Надата, която се така включи да рисува с мен. Надявам се нейромартеницата да ви е била така, да сте се забавлявали с нея и така да ви се е отворило по някакъв начин на сърцето, да се свържете с мъжкото и женското, с червеното и бялото. И така това да ви донесе наистина пречистването, от което всеки има нужда. И така, това е за днес. Надявам се да сте добре, да сте получили някакви осъзнавания и да имате резултат от вашата тема. Чао, до нови срещи и нека баба Марта, както казах в началото, да ви донесе всичко това, от което имате нужда. Сега имаме цял женски месец, в който така да се отпуснем и да проявим своята женска творческа енергия и така да се забавляваме. Това е от мен. Чао, до нови срещи!